Явявам се от името на Общинския съвет и като председател на Комисията за спорт и младежки дейности в град Пловдив. Потвърждавам думите на този възрастен човек и приветствието на колегата преди мен, който говореше за проектите. Аз съм и член на Общинския съвет. Искам да ви кажа, че не прави чест на един заместник-председател от дадена политическа сила да казва, че проект не зависи от мене. Зависи от микрофона. Дал съм ви гръб, все на някой трябва да дам гръб. Не може да каже, че проектите са замразени. Защо са замразени? Проектите са изготвени перфектно. Една спортна зала, която е в своя завършик, в момента е спряна. Нека не забравяме, че Европейския съюз присъди град Пловдив за столица на спорта. Не може без едно спортно съоръжение в града ние да сме столица на спорта. Замразен е проекта за зоопарка. Как ще учим ние нашите деца и нашите внучета, че това е маймунка, че това е лъвче, че това е крокодилче, или трябва да ги закараме пред някой офис на дадена политическа сила и да показваме на тяхните снимки, ето това е маймунка, това е лъвче, това е крокодилче. Не мога да го приема аз това нещо като гражданин на град Пловдив. Затова ние сме се събрали и искам да призова всички хора. Със страх и криене няма да стане. Бъдете по-уверени в себе си, нека се сплотим, независимо кой симпатизира на която и да е политическа сила. Само по този начин може да постигнем това, което ние искаме. Като жители на град Пловдив, като жители на България. Не трябва да се крием. Аз приветствам и това, което направиха футболните фен-клубове онзи ден. В един просто показателен, мирен процес показаха на държавата те какво искат. Искат си българските земи. Искат си това, което е собственост на България. Защото и аз като граждани на Пловдив, ако котнем тук отдолу, сигурно ще излезнат много старинни неща. И аз мога да кажа, че те са наследство на моите прадеди, траките. И аз мога да си искам земите, защото съм роден в този град. И обичам града, обичам страната си.